Ето, мама. Щупи ли си го? Какво имаш ти? Какво имаш? Банан? Мачка, банана. Това за големия ли хареса? Ето това ще ми. Чакай, да не сега. Ай, чупите. Не тръжката, мама. Ето така. Как е, мама? Не. Виж, ето това мама се яде. Добре, ето ще оставя така. Няма не аз да получи така, както си мисля. Той се хлъзга. Не, остави го, тя сама ще се отва. Веднага го остави. Какво стана, мама? Зададох се нещо. Хлъзгав ли е този банан? Каква баба, искаш да идеш? Много интересен този банан. Ходи навсякъде по масата, а? Така ли, ма? Те да избършим уста. Искаш ли да опитай? Опитай ръката. Поема на ръката. Виж. Вкусно. Хвани си го сама сега. А така, давай. Опитай, мама. Вземи това ключицето. Ето. Много се хлъзга така. И тя го мачка. Интересно, че... сега ще поднася към стата. Много е хлъзга. Нищо ти поднеси да може да се откъса. Добре, хайде да опитаме друго. Искаш ли с помощ от мама? Как е? Голям тя го изхвърли се. Анкоко. Пак нещо успя да се хвали. Анкоко. Хоп. Какво стана? Диби по това. Лига надолу. Овче си ми изцапана. Овче си ми изцапана. Айде. Хвани си го, мамо, сама, с ръце, с ръка. Така.
към устата. Ето. Кихаш малко. Това трябва да е чисто бебе, чисто бебе. Така. Много ти ходи този банан. Така, към устата. Точно. Яш сега, яш, после си говори. Хайде, пиле. Яш. Мама. Хайде. Ето ти банан. Но я си какво това не беше? Да не. Така е? Ау! Да? Какво ще има? Яш. Я стига се вътре. Мама ще изде банана. Живее. Хайде виж, мамо, какво ти дава, виж. Искаш ли? Ох, че този легавник май ти пречи много, колкото да помага. Виж, Боби. Хайде, май. Какво се прави? В устата. Изтърва ли? Ето това ще го оставя. Чакай. Да. Хубаво. Хапне. Какво правиш? Ще ядиш и мякаш, а? Или яш не си ли ме видяла толкова време? Яш помага. Ей, госпожица малка. Сладка госпожица. Как изкочи. Трябва да стигна. Ето, олива ето. Май най-много е хареса ябълката вчера. Разбра с зъбите какво да прави. Трябва да отхапи. Вкусно ли? Искаш ли още?
Не искаш ли още? А, мами? Я кажи на мама. Да или не? Я виж. Колко много се отхапа. Тебе ще иска. Да, всъщност. Като разбере какво трябва да прави с него, бая време си. Мамо. Те има в стата. Добре. Чакай, иска да се по-добре. Не искаш повече. И едно тъничко печенце вижда. Дълбовато. Да. Айде. Арлинка. Ето, мамо. Не става ето и нова. Теги. Боби. Това ще ми стане. Така че пречи, мамо. Това беше по-хубаво без лигавица, мама. Не искаш повече. Добре, айде, няма да му. Набираме цирка. Не.